Ау, студене! Аз ще я сваря. В средата е сухо. Баба ти е суха. Врата е много важен. Но и после и да го изплактиш хубаво. Не знам как ще стане човек. Напълни ми врата. Ай, още малко, ай. В средата ми се струва без пяна. Правилно ти се струва. Фърчепяна и задръжки. Чувам. Ти пък се едно е откраднал. Това ако го правя цял ден, ще се застрелям. Сега колко време да те оставя да кибичиш така? Опа. Не ушите. Краища уши, кот доди човек. Дур. Ти преживя цяло почти отдаване. И всяко те правя? Ама не първо няма да среща. Добре ще. Пръц. Гази ми е това. Онова бялото. Онова бялото има 15 бели неща. Онова бялото. Стараем се косата да не влиза в очите на клиента. Той клиента ще ослепее от коса. Ако имаш проблем по време на сушение, не е мой проблем, аз не те чувам. По принцип не работим така. Няма изсъсквани бе, човек. Аз като духа ми тя заминава, аз какво да реша, гледай. Чай се почина малко. Мокра ми съм устака. Май не съм те опарила до сега. Ау! Топа! Това ще е доста по-лесно. Не така, отдолу се хваща. Не бе, пич. Това е отдолу, то няма да се вижда, не е твой проблем. Браво, 6+. Ти сложи сертификата е тук до моите. Обратно. Пак ли се измори? Тя ми вика навътре, навънка, надолу, нагоре. Ще те запаля. Е така. Обратно. Я сега ела да видиш резултат. Разкошотия. Супер е. Подписвам ти сертификата.